rap magnat. Real beat. Варна, България, 2019-та. Георги Евтимов. Влизам в клуба и всички ме познават. Кефеце на музиката ми, ама не се признават. Повечето от тях, горгичките не стават. Знаеки на какви пръстоти се забавляват. Иначе за здрасти поздравяват, чак стават. После зачава ме питат дали да ме изпратят. Абе само на мен ли ми се струва странно. Тука е течение, брато, чак не стана хвала. Взема да затворят някои от всичките врати. Или течението става отговорещи усти. По принцип да си лафа с тия, яко ме мързи. Ама си го заслужава с тия празните глави. Аз обаче сдигната глава и спъчени гърди. Ги правя се разлага, чак на мъжа да смърди. Нека има яка рима, нека баса да гърми. Важното е да ги карам да се гладят, бе мами. Фокус, но хейт. Ноята ги цепи, иначе ме виждат, поздравяват, дават ми гепи. Друго си е се разцепя, аз на парти с DJ Happy. Да ми пуска силно бита и Евтимов да ги сцепи, да ги сцепи. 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 Гепиш ли се? Дай ми гепи! Здрасти, Евтимка, как я караш? Ох, братле, като цяло лудница, много музика, много кеф, много щастие. В момента за първ път в живота си правя нещо, което обичам. И съм го направил като своя професия. И всъщност да, правя музика. Съм много щастлив от това. Абе, казват тук едни кофти неща, се чуват за тебе, брато. Какво ще кажеш по въпроса? Знаеш какво? Най-правилно бих ти отговорил ето така. Както вече стана ясно, бил съм много надут. Имал съм се за нещо повече и съм се правил на шут. На много високо отивам, без да мисля за парашута. Пък аз много знай, кой си ви изхвърлям от тук със шут. Вече съм сладко кисно на сутринта, съм много лют. Идваш ми с празната си чаша, аз ти викам салют. Изчезвай тук, не мога да трая. Аз си изяждам последното парченце от пая. Без тървах те до края. Боже, каква е тая? Взе, че дойде да ми пие от чай. Едва да ми каже здрасти, пък каква е тая? Не я знае, каквото и да стане. От Варна не се изнасям, въпреки че тъпите меко говориш, ти не ги понасям. Добре, че съм аз, малко дикция да внасям. Като пълне простотията с раб да я загасам. Много от големите сега им пригласям, а скоро да си пия уискито, с тях се нагласям. Фокус, ноу, хейт, пара, ноята ги цепи. Иначе ме виждат, поздравяват, дават ми гепи. Друго си е се разцепя, аз на парти с DJ Happy. Да ми пуска силно бита и Евтимов да ги сцепи, да ги сцепи. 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 Кефиш ли се?